А што за тебе не за песни? Мислам, ора се или што за која форма? Или песна? Тоа е како тамбурски... инструменталка. Инструменталка за тамбур. Порца. Да рече, мен сите што свират, Ситна Лиса обично свират Јанино. Јанино, да, тоа е нова вор. Само за Јанино, за да се отсвири само на тамбура, е, треба си и елементи, и други инструменти, за да се тоа правилно отсвири. Као? Да. Добри, за Ситна Лиса, малко ти ја отсвирам. Се едно млеко и така си имам. Живее на посебен принцип. Вегетарианец. Я сурова храна. Така се разделило, не на 9.
Вие на музичка академия сте? Не, не. Исто однака, да. Вие? Он е, да. Къде е другото сте? Не, он е само за инструменти, за свирене. А може да ги говори? Къде... Кой ще бъде с мен? Къде Георги Георгиев, ми беше 2 години. Дюко Георгиев? Да. В пензия, що е? Да. Он отиде в пензия в 3-та класа. Много поздрав. Ала, я поздрав. Председател на жирито беше на Донския фестивал, сега Илчо Йованов. Да. И... Има доведено тук, кай нас сме да говори зади. И стажуваше в Олкоро. Ама той вече беше и скоро пред пензия. Кога ти имам били? Па, не си... 2600, да, 2300 да се запиша, 2600 лет като пензия. Баш сега, оваа година ще помина, не ли, водовни се видяхме с него. Той познат фестивал Долна. Па и цивер и бе. Добър, добър професор. Много тиво. Кой ти разговара, едноставно не можеш да разбереш добрината кай него. Да. Превиш е добър. И сега за оцените, па друга работа. Не, аз по-проблем си имам това. Не беше проблем. Не ви държам предаване. Няма връзки. Предаване. Ке научиме нещо нормално. Ще ти спечелим в тамбура. Всяки се спириш. Да. Добре, да ги почвам да сънувам, као спирам на тамбура. Сега е вечер. Еве, сино, ти доладям, ти ви покажа нещо, що от мене научил. Ти принесе. Може да ги научим друго нещо. Трябва за наето да го научиш. За наето. Шо? Абе, няма кое ме сега. Дърми. Еме, срамите ви ги са срам. Дърми, шо? Да. Що да ви кажам? Се му се казвам. Ти речете дека... Ти речете дека... Дека я улезе от други води и сега... Жена ми на работа излезе в 6 часа. Не можем да работим, ставаме на...